Каза без химия, физика няма. Окей, Така че добър. Трябва газът и да е набоден като лека, за да стане, иначе няма стане. Кой ви казва, че от ядене само става? Ами Е не става. Някакъв смешник, който нищо не разбира и, както каза ти, еми не става. Време да направим още малко гледания, тоя път не на гърба на един човек, а на цели двама. За да може да си направите някаква реална представа, изгледайте целият подкаст, не дайте да взимате първите 14 секунди от моето видео. Днес много ще си говорим за тема, от която не разбирам абсолютно нищо. И това са анаболните стероиди. Вижте, сега знам, че в днешно време сте супер страшно комплексирани от социалните мрежи. Обаче, докато все още не сте образовани на темата с анаболните стероиди, не сте дори близо до вашият натурален лимит, тъй като това, което беше казано в видеото е, че ако си 1,75 м, едва ли не повече от 80 кг мускул няма да стигнеш. Ами честно да ви кажа, дори така да беше 80 кг на 1,75 м, ако имате окей генетика, ще изглеждате изключително добре. Сега да се върнем отново на темата. Направете си едно щателно проучване относно анаболните стероиди, тяхното действие и какво да направите, ако нещо се обърка. Други неща, които според мен наистина са напълно задължителни и трябва да им обърнете внимание, ако искате да започнете да взимат. Едното от нещата беше, че трябва да сте на поне 21-22 годишна възраст. И може би нещо такова, по-скоро тялото ви е да завършило неговия нормален растеж и със сигурност да сте излезли от тинейджерска възраст. Също така много хубаво сложете на везната дали си струва цената, която ще заплатите от употребата на анаболните стероиди. Имайте предвид, че най-жалкият ефект, който може да получите от някой орален препарат е да ви навреди на здравето и докато сте на него отново да изглеждате като натурално или дори не трениращ. Ако нямате състезателни цели в какъвто и да било спорт или не изкарвате пари от тялото си или нямате планове това нещо да се случи в бъдеще, сигурно трябва да знаете, че единственото нещо, поради което ще ги вземете, са вашите комплекси. Имайте предвид, че така няма да ги победите, само ще задълбавате още по-навътре в тях. Също така масово хората не знаят как да тренират, не знаят как да се хранят. Като цяло въобще не знаят какво правят във фитнес залата и техните и без това изкривени представи за това какво могат да постигнат за този период от време. Просто не го виждат. Това е една от причините, поради която много хора, ама много прибягват към анаболните стероиди. Грешката в абсолютно всички случаи е във вас, в това, че не знаете достатъчно. Здрави, силни, смели и млади ус.